питам, усещаш ли подкрепа или ирония, или някакво злорадство? Ирония отсрещах от... Имаш ли злорадство? Ирония, злорадство от, нали, грубо казано, противникова лагер. Но всички мои фенове ме подкрепиха и ми го показаха и по моите участия, и с имейли. Много важни получих, много SMS-и във фирмата, в Ara Music също много хора се обадиха. Така че аз получих огромна подкрепа от всички хора, които ме обичат и оцених кои са... Ти си някакъв уникат. У нас обикновено се радват хората, когато известните страдат. Аз съм така, даже с едни приятели си говорихме и с Благо Георгиев си говорихме, че има едно цяло хейтърско общество, което като че ли мрази известните, радва се, че на тях им се случва болка, така както и на другите. И даже ако е повече, по-добре, защото в крайна сметка те си вземат славата, вземат си блясъка. Нека да има и болка пред тях. Ти това не си го усетила, наистина ли? Знаеш ли, аз това, което се случи с мен и подкрепата на хората и на много медии, също искам да благодаря, защото и много медии ме подкрепиха. Това, което усетих е, че наистина хората знаят кои са истинските ценности в живота и умеят да различат доброто от лошото. И понякога, за съжаление, някой трябва да изстрада, защото в такава ситуация много хора са истински, няма никаква полза и няма... Не знам, може би съжалявам, че сега съм подкрепена, а не преди толкова много. Но това е невероятно, което казваш. Аз съм си мислила, аз поне не чета форуми, но когато съм попадала и когато съм слушала хората, като че ли обичат известните да страдат. Някак си това ги прави... Знаеш ли, нашия живот на така наречените известни хора, звезди е прекалено силно казано, е като на всички останали, но понеже нашия живот е публичен и е много интересен за хората. Ние сме един жив сериал за всички. Да, вие сте като един сапунен сериал. За съжаление... Увъртолили сте се там футболисти, певици, много цяло чудо, аз не знам как много оцелявате. Много е ситуацията, аз много съжалявам, че попаднах в тази ситуация и моето желание беше всичко да мине като при всички нормални двойки, които се разделят, но просто едната страна не правеше нещата по този начин и в крайна сметка аз просто бях накрая вече принудена да излезе и да се защитя по някакъв начин, защото много се сриваше моя авторитет и достоинството ми най-вече. Все пак, нека да си запази поне капка достоинство. Разбира се, имаш право да използваш каквито... Но тук пише твое тотално. Чия си тотално ти? Тотално чия си? Тук съм твоя тотално мама. На детето си съм. А всички мислят, че тази песен е посветена на Валери. Тя беше Валери. посветена на Валери, но ако знаех какво ще се случи и сега в случая бих я кръстила твое тотално бях. В смисъл, това е... Аз съм била влюбена в него, давала съм абсолютно всичко за него. Не се притеснявам да го кажа но вече всичко е минало, всичко е свършило и... Наистина ли можеш да затвориш тази страница? Да, съм я затворила. Повярвам, затворила съм я, да. Ти си силен човек. За мен имаше 2-3 месеца агония. Просто наистина една агония. Живях 2-3 месеца в една агония. Беше кошмарно. Но... Плачеш ли много? Плакала съм... Да, плакала съм много, като всеки нормален човек. Няма да забравя колко пъти съм шофирала и съм чувала някоя песен или съм се сещала за нещо и просто сълзите са потичали от очите ми, слагала съм си очилата и поплаквала съм си малко и след това просто спирам и знам, че трябва да продължа живота си. Гледала съм снимки, това са спомените. Не знам, че в момента хора, които са изживяли това нещо, ме разбират. Със сигурност. Но... Това не е нещо много различно. Да, не е различно. Много жени така се е случвало, да. Разбира се. Но аз наистина го преживях и го оставих зад гърба си. И нещата, които направиха те двамата в медиите, много ми помогнаха да изхвърля този човек от живота си. Също те ти помогнаха да... Да, много ми помогнаха. Изключително много ми помогнаха. Значи ли това, че ти наистина не смяташ, че
Има